Някой ще се крив и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте на всички ви боксери. Ома гъл, 1.1 и съм е! Ома гъл! Ама това вече е друго, взимам аз тук с глупости. Здравейте на всички ви боксери. Започнахме от тъпа, ама така добре, нека манем TMI. Нека просто влезем да видя какво е това. Добре? Окей, що не работи, ей! Добре, здравейте на всички... What the f... Ома гъл, какво е това, бе? Жаби ли, бе? What the f*** е това? Ома гъл, какво е това, бе? Ома гъл. Кречим отново. Кво е това? What the... Утро! Тъпа, тикав си, бе? Ома гъл! Ома гъл! Не можеш да ви спана на по-гадно място. Но ре, са вече сериозно. Здравейте на всички вибоксери. Днес ще ви пока... Добре, този път не си наспи. И ето ни сериозно, нека просто съкне на ручката един фостел. О, количка, скачи в нея. О, ес! Готино! Готино е, как така цъкнах количката, тя спря, можах да скачи в нея. Бяка спирка. Сега, че само ще трябва да цъкна после на ръчката. Знаете ли колко трудно се цъка на ръчката? Знаете ли колко трудно се цъкна щимата ръчка? Знаете ли, е? Ай! Добре. Сега някак тук трябва да спря количката. Ела, бе. Добре. Майк ти. Та днес ще ви покажа как точно съм направил точно това. Нали, по принцип, напоследък ви показвам някакви редстон глупости. Това, примерно, е предишното нещо, което показах. Та сега нещо, което ще ви покажа е това метро, което съм направил. Значи, то е много лесно. Сега ще го демонстрирам по друг начин. Значи, тук има просто една количка, която като цъкна ръчката, количката се спуска надолу. В смисъл, ето вижте сега, нека си дам редстоун торч, примерно. Ето, така. И вижте, че писта на бута кобълстона и по този начин се активира. Това и отивам да сър. Да, чувам се. Та сега вижте внимателно какво точно съм направил. Значи, от другата страна, ето сега ще покажа, вижте от другата страна. Значи, дърпам ръчката, погледайте внимателно. Дърпам ръчката и през това време, нали, количката, в смисъл свързвам съм с редстоун, количката пада надолу. След като падна количката, тук вижте, че няма енергия. И съм направил с доста голямо забавянето, погледнете за какво става въпрос, с доста репитери съм използвал. И след всички тия репитери, един репитер, който да свържи с блокчето. И нали смисъл остава тук и след това се пуска енергията. Много просто, но много интересно. И на мен много ми хареса, честно казано. И ако искате други интересни редстоун системи да ви показвам, които аз съм направил и които вие можете да използвате, пишете в коментарите. Ще измисля нещо интересно, което да ви хареса. И това е всичко от мен. Се видим в епизод някой си. Така, тук съм. И сега се чуете, добре, хубаво, аре, пускаш количката. Добре, тя идва надолу, обаче как после си направи така да спира? Тайната е в стената зад количката, дами и господа. Дали още се чувам? Чувам се сигурно. Абе, да проверя дали се чувам,